Кулоарите на Народното събрание, където вече ни очаква депутатът от групата на партия Възраждане Цончо Ганев. Здравейте, господин Ганев, радвам се да ви видя. Надявам се, че ме чувате добре. Да, здравейте, благодаря за поканата. Чувам ви отлично. Между другото, преди няколко минути буквално видях и чух вашия лидер Костадин Костадинов от парламентарната трибуна отново по темата Украйна, която тема днес ще бъде в фокуса на вашия работен ден в парламента. Поне така ми се струва на мен, след като късно с нощи в ресорната комисия приехте проект на решение, с което Народното събрание дава мандат на Министерския съвет да предложи пакет от мерки, свързани с войната. И тук е моя въпрос към вас. На каква позиция сте вие? Какъв пакет от мерки трябва да се предостави като помощ на Украйна? Истината е, че вчера станахме свидетели за поредното унижение, самоунижение на както на българския парламент, така и на управляващата ни коалиция, тъй като в България пристигна външния министър на Украйна, изиска България да предостави военно оръжие задължително и веднага беше свикана, вкарана извънредна точка в Комисия по външна политика, в което управляващите заедно с ГЕРБ и ДПС приеха няколко варианта за предоставяне както на техническа, така и от както настояват вече почти всички партии в парламент, изключение на Възраждане и на БСП, да се изпраща и военна техника за Украйна. Това нещо ние от Възраждане вчера на комисия не подкрепихме. Това нещо, което е в момента на откриване на работното заседание, се изисква, изчете се декларация от ГЕРБ и от Демократична България, че България трябва да изпраща оръжие. Нещо повече, Демократична България заплашиха с напускане на коалицията, ако не се изпрати оръжие. БСП от своя страна заплашиха пък, ако се изпрати оръжие, че ще напуснат коалицията. Няма да им е лесно да продължаваме промяната, но вие не сте част от тази коалиция. Говорите за самоунижение на управляващата коалиция. И тук идва следващия ми въпрос. Самоунижиха ли се всички останали държави, с изключение на България и Унгария, двете единствени държави сме България и Унгария, които не са изпратили военна помощ на Украйна? И другите вижте ли се истината, самоунижиха? Вижте, истината е, че ние от Възраждане гледаме български национален интерес. На мен не ме интересува нито какво мислят в Германия, нито в Франция, нито което и да е било, или в Украйна, или в Унгария, както казахте, че и те също не са изпратили. Нашия национален интерес не изисква включване и изисква по-скоро от България по никакъв начин да не се намесва в тази братоубийствена война. Ние нямаме национален интерес да налагаме и да сме част от огромни мерки, рестрикции спрямо Русия. Нямаме интерес да заемаме страна и да изпращаме оръжие в една от воюващите страни. Нещо, което между другото към днешна дата се извършва. Вчера излетя един самолет с военна техника за Полша. Днес предстои да излезе да излети нов Херкулес с военна техника, така че България неформално изпраща. Но, влизайки във войната по този начин, ние не защитаваме националните интереси. Защото какво правим, когато утре руската страна наложи реципрочни мерки спрямо нас? Ще ви кажа какво ще стане с атомната ни електроцентрала, която излиза в момента един от блоковете в ремонт. Еми няма да имаме техника да си ремонтираме блока. Респективно ще го затворим. Същото нещо става на есен с другия блок. Какъв е националният интерес, когато енергийният министър в петък заяви от трибуната на Народното събрание, че България няма да води преговори за дългосрочен договор с Русия за доставка на газ, защото договор за доставка на газ в България изтича в края на годината. Управляващите казват, че няма да водят тези преговори в рамките на продължаващата война. Но пък има алтернативи през Европейския съюз и доставките. Няма такива алтернативи при положение, че нито в момента се водят разговори от Европейската комисия за общ договор, който беше само споменат, но не се водят никакви такива разговори. Интерконектора с Гърция, нали, също ще приключи? Интерконектора, вие е хубаво да го обясните на вашите зрители, защото в България дори да завърши интерконектора, някой има ли представа, че в Гърция този целият проект умишлено не се изгражда, защото Гърция няма полза от този интерконектор. Ма как да не се изгражда, като Кирил Петков, премиера, излиза и каза, всяка седмица се чувам излиза, с Мицотакис и си говорим. Той се вижда и говори, какво става в българска територия. На гръцка територия този интерконектор умишлено не се изгражда в завършен вид, защото Гърция няма полза от него. Защото количествата, които евентуално биха тръгнали към България по този начин, когато няма интерконектор, те остават в Гърция, те ги купуват и остават за гръцката икономика. Влязохме в детайли за интерконектора. Дайте да видим юни месец дали ще бъде завършен, защото това е крайният срок, който беше посочен от нашия министър-председател Кирил Петков и тогава вече да говорим с този начин. И тук казвам, той ще бъде завършен най-вероятно от българска страна.
но когато не е завършен от гръцка страна, няма абсолютно никакво значение, че е готов в България. Тези детайли са много важни, затова не трябва да ги подценяваме и трябва да ги казваме какви са. Доколкото разбрах, се говори за двустранна работа по интерконектора, не само от страна на България. Тя върви от години двустранната работа в гръцка страна, обаче не е довършена и няма господин да бъде Ганев, ще изчакаме юни месец, ще видим. Със сигурност ще имаме възможност да коментираме отново и тази тема в детайли. Връщам ви на Украйна и помощта, която България може да предостави на Украйна. Каква трябва да бъде тя? Само хуманитарна помощ или изобщо не искате никаква помощ? Единствено хуманитарна помощ за хора, които имат нужда. По никакъв начин ние не трябва да изпращаме каквато и да било военна техника, нито муници, нито каквото и да било. Призовавам тези политици, които са най-яростни защитници за изпращане на военна техника, да бъдат така добри, щом това искат да го направят, да се качат на камионите и лично да закарат военната техника до фронтовата линия, защото е много лесно това да го обясняваш от кулоарите на Народното събрание. Обаче, когато в България има 4 военни американски бази, когато има нидерландски самолети, когато има испански самолети, когато има гръцки батальон, ние сме потенциални мишени при разрастване на военния конфликт. Някой може ли да гарантира, че военния конфликт няма да се разрасне? Дайте да не пропускаме този момент. Ние сме членове на НАТО, а никой от нашия български народ не е питан дали искаме да сме членове на НАТО. Какво ни дава НАТО, освен несигурност, освен това да сме потенциални мишени? Защо несигурност, господин Ганев? Защо несигурност, след като си има клауза, в която ако се стигне до сблъсък, до конфликт военен, ние ще бъдем защитени от Алианса. Ако се стигне до военен конфликт, в който България и Турция, да кажем, условно казано, са във военен конфликт, мислите ли, че някой ще застане от НАТО на страната на България, освен да изчете 2 декларации от Европарламент? Мисля, че би следвало да застане на страната на България. Да, защото като се задейства НАТО е заедно с нас, с военни в този конфликт. Вижте, то е разписано в... И какво реално ще стане, съвсем различни неща. И никой в този нестабилен свят не трябва да се уповава, че някой ще спазва в такива военни обстановки, каквито и да е било договорки, правени преди десетки години. Затова ние трябва да си гледаме националния интерес от нашата гледна точка. Как ние бихме се справили с сигурността си, да си пазим националната сигурност, да си браним въздушното пространство и така нататък? Ако членове на НАТО, с нашата армия, много модернизирана, иронично го казвам. Ще ви кажа веднага, вместо да даваме преди 3 години и да купуваме чертежи за 3 милиарда и в момента да се водят разговори за купуване на още 3 милиарда и половина. Ние сме ги дали вече, дайте от днешна дата да говорим, защото вие искате референдуми за НАТО, искаме, за Европейския съюз. Как към днешна дата можем да си позволим? Точно така, искаме разваляне на този договор, който така и не се изпълнява от американска страна. Добре, приемаме, че го разваляме. Как пазим националната си сигурност? Вижте, с парите, които сме купили чертежи, ние до сега в момента щяхме да имаме изграден завод на шведската фирма Грипен и щяхме да имаме самолети на бойно дежурство. Щяхме сами да пазим. Дайте да мислим в бъдеще. Излизаме днес от НАТО мачахте, и какво правим? Нали искате да ви давам отговор? Ето, давам ви го. Договора, който с САЩ са платени авансово, парите се разваля. Тези наши национални пари трябва да се върнат и си купуваме самолети, които почват да опазят нашето въздушно пространство. Когато имаме и купуваме всичко това, което в момента, за да спазваме натовските изисквани стандарти, ние можем да гониме стандарти, които да отговарят на нашата войска. Защото ние унищожихме поредица военни сектори. Да приемем, че това е възможно. Последният ми въпрос към вас по тази тема я затваряме, защото времето ни приключи. Колко, знаете ли колко мъже в България са част от българската армия? Колко мъже всъщност ще бъдат ангажирани с опазването на националната ни сигурност? С оглед заплатите, с оглед на броя на хората, които в момента са ангажирани и недостига, който има българската отбрана в момента. От към човешки ресурс говоря. Вижте, не знам дали знаете, но това, което е като точна бройка на военнослужащите е част от националната сигурност и това не е нещо, което трябва да се коментира постоянно и не е информация, която трябва да се дава навсякъде. Още повече, че пак говорим за национална сигурност. И тук говорим не само за това да сме... Вижте, влизайки в НАТО, ние доброволно унищожихме няколко вида въоръжени сили български. Ние сами се съгласихме да унищожим ракетните си установки, ние сами се съгласихме да унищожим подводния си флот, ние сами се съгласихме да унищожим всичко, което имаме и стигнахме до там, че военните дружини са много повече, отколкото за българската армия.
Естествено, че всичко можем, когато става дума за националната сигурност, всичко може да се осигури. Това е въпрос на приоритети. Добре. Ще инициирате ли референдум за излизане от НАТО и кога? Когато Възраждане управлява, първото нещо, което трябва да се направи, да се промени закона за референдумите. И когато има основополагащи договори и клаузи, които касаят не само живота на един парламент или на едно правителство, а са дългосрочни, всяко едно решение трябва да бъде питано българския народ какво мисли. Както влизането в еврозоната, въвеждането на еврото, добре, така членството в Европейски съюз и в НАТО би трябвало българския народ да каже своето мнение. Благодаря ви много. Благодаря ви много за това включване, разпален разговор. Обичам така да се получават разговорите, защото очевидно имате категорично различна позиция. Стигате до крайности за референдум за излизане от НАТО. Заговорихте преди време и за излизане от Европейския съюз. Теми, които ще имаме възможността с вас да обсъждаме и за в бъдеще. Сега обаче към новините, водещите теми накратко, и се връщаме в кулоарите, защото вече там ще ни очакват и останалите депутати от останалите парламентарни групи. А междувременно доцент Иво Инджов и доцент Татяна Боруджиева вече са в студиото. Усмихвам им се и ги очаквам тук при мен да седнат. Така че останете с нас.